Председателят на партията Христо Иванов коментира след съдебното заседание по регистрацията, че не се е съмнявал в крайния изход, защото документацията била подготвена отлично, но изрази изненада, че Софийския градски съд е действал толкова бързо. Тя наистина е безпрецедентна за български политически живот. Като бивш правосъден министър, трябва да ви кажа, че тя не е безпрецедентна за българската съдебна власт по никакъв начин, въпреки всички твърдения. Аз от самото начало казах, че нашите документи са изрядни. От тази гледна точка, чисто съдебно-административна гледна точка, няма абсолютно нищо изненадващо. Първото нещо, което предстои пред политическа партия Да, България, която беше регистрирана днес, е явяването и самостоятелно на избори. Това заяви нейният председател Христо Иванов. Не очаквайте от нас да се включваме в никакви сектариански свади, които са характерни за дясното. Не случайно Да, България не желая да търси тази твърда идентификация с тази традиция в българския политически живот. От партията на Христо Иванов заявиха намерение, ако мина 4%-ната бариера за влизане в парламента, да търсят обединение за прокарване на антикорупционен блок. Тази покана важи за всеки български народен представител, който иска да се бори за освобождането на България от корупционно робство, но това означава, че ще трябва да скъса с определени политически традиции. Ние смятаме, че ГЕРБ, ДПС и БСП са причина за българския корупционен модел като организации и в този смисъл хората, които са избрани от техните листи, ще имат тежки избори да правят. Решението за регистрацията на партията подлежи на обжалване в 7-дневен срок.